Аз работя. Хубаво е отвори тази клапа. Да не се, ако може да се прескъпе пръста. Да, давай. И да писнеш. Така. Аз съм готова. Вие? Да. Ако искаш ти. Какво? Да откриеш. Да откриеш? Не открия един път. Добър ден! Ние сме Лайн Хънт, Радо, отново Асен. Той е досадник. Ние сме в Оскар клуб и ще си говорим за нишови, колко изискано, нишови бели дестилати. Тоест, редки. Демек ние ще пием, те ще ни завиждат. Абсолютно. Сега тая работа не се знае, предвид факта, че едното мириш на ацетон. Започвам с текилка. Текила. Обичаната от всеки българин текила. Или така наречената чекила. Имам един приятел, който я пие като ракия с салата. Винаги ме е изненадвал. Ти започни. Пием една текила, която е от 100% агаве, синя. агаве. Но идеята тук е, че това е високопланинско агаве. Във всичките така наречени нишови крас хипстърски напитки имаме усещане за мястото на произход. В нашия случай тази текила, която се нарича Симарон, е правена от хората, които са най-големите собственици на плантации на агаве в Мексико и произходът е ясен, той е от техни плантации над 2000 метра над морска височина. И идеята тук е да имаме наистина едно намигване към място, откъдето идва. Да е една студена напитка, много по-различно от текилите, които често пием. Как пием текила всъщност? Тази история с ритуалите, солово, лимони и т.н. Тя по-скоро реферира към другите мескали и така нататък, техни напитки, отколкото текилата. Текилата е слабо разпространена за пиене в Мексико. Тя е експортен продукт. Абсолютно. Експортен продукт, чието, според мен, поне чиято цел е била да преведе сложния мескал на един по-разбираем от международна консуматорска гледна точка език. Но тук имаме една друг тип текила, която по-скоро отива към твоя приятел с салатата. Казваме се едно на здраве, за да открием сезона на салатата. Така, агаве, нека да обясним все пак. Агавето, което в български език се нарича столетник. Столетник ли се нарича? Да. Тези столетници с острите. Така. Това е агаве. Това е някакво такова... Агаве подобно расте. Не, то расте много бавно и му режеш отдолу. Много често, когато един столетник е добре поддържан, хората го бъркат, че това било палм. Защото долните листа, като ги отрежеш, то става на едни такива ромбове и дървяват. И крайните са... Агавето де-факто е или столетник, някакъв тип е ендемична, пак да кажем, т.е. навираща се географски в Централна и Южна Америка естествена култура, която натрупва сокове, които после могат да ферментират и да бъдат дестилирани. Какво се натрупва захари? Сокове с захарно съдържание. Използва се шишарката, така наречената пиня. Да. Нали така? Която тя се ходи, бере се по специален начин, обработва се, пече се по специален начин, разчупва се по специален начин, ферментира се по специален начин, дестилира се пак по специален начин. Нерядко отлежа. Самите текили има текили, които са около 20 годишно отлежали текили, контактуали с дъб, които са доста комплексни интереси. Но тук сме на другата страна. Текилата е една цяла вселена. Текилата е частен случай на мескал, който мескал е цяла вселена. Да отворим скобата мескала, всъщност текилата е мескал от синьо агаве. От синьо агаве. Значи това е нещо, защото повечето хора не го знаят. Мескалите могат да се направят от всякакво агаве, както ще видим след малко. И всяко едно село в Мексико прави по различен начин типичния си мескал. Добре, кажи набързо как производственият процес. След като оберем пинята, ние задължително трябва да я
изпечем по някакъв начин, за да може да я разчупим и да извлечем сока. Ние с тебе нищо няма да направим. Да. Те там трябва да направят това нещо, майстора. Така че имаме изпичане, извличане на сока чрез разчупване и някакъв тип пресоване. Хайде да видим какво става тук в тая мексиканска да люска текилата на екс. което според мен е правилно за онези текили, които са доста неутрални. Тук обаче говорим за нещо много специално. Поне според мен. Да, това е нива над стандартно нещо, което ще влезете в къде кой си бар, ще каже, че дай 3 шота златна и... Нещо се наразши. Да. Какво може да кажем за тая текила? Тя има много голяма първичност в нея. Има, виж какъв, все едно, че растението е в устата ти, нали? Има тая зеленина, има тая... Кой не съм захапвал синьо агаве, да ти кажа. Помисли за алоe, за някакво такова маслодайно нещо, което като малко така, като такъв гел от нещо растително. Той има малко флорално такова аромат, която е... като на пролет има вкус. Но е и деликатна. Тя има обем, обаче няма някаква остър вкус или аромат. Да, няма дразнещ някакъв компонент, нали, всичко е много балансирано и така хармонично. Вкусово? Вкусово. Имаме много първична напитка. Точно така, да. Това ще да ти казвам, че е такава откровена... растителна напитка. Тази сладост... Тази сладост е лека захарност, която със сигурност са коригирали. В смисъл, че не може да е естествена. Не е изобщо естествено, но всяка една текила, която има... Сега това не е текила с претенции. Идеята за тази текила е да си направите добър коктейл с текила. Добре, коя е текилата с претенции всъщност? Онази, която е дълго отлежала. Примерно 15-20 годишна. Тя отлежава в дъб? Да. Тя става жълта? Става кафява, отлежала, златна, кафява, да. Тя има вече по-големи претенции. Тук, когато говорим за бели напитки, ние говорим за изразителността на тяхната суровинност, първичност по-скоро. Това е достойна напитка, която има своето място в света. Не точно в моя, но в света като цяло. И сега, говорейки за текила и за агаве, отиваме към мескала набързо. Това е прародителя на текилата, за което си говорихме. Мескала по принцип е една интересна напитка, в която големите корпорации в момента имат голям интерес. Сега ще пием един мескал, който се нарича Девон Без. Идеята при мескалите в съвремието е да има точно тая проследяемост, тъй като те са много разнообразни. Могат да бъдат правени от десетки видове агаве по различни технологии, които са вариации на класическата технология за правене на мескал. И този мескал е произведен 1850 бутилки през октомври месец 2018 година, написани са ръчно от майстора на мескал и имаме проследяемост как е направен този мескал. Той е от селото Сан Луис Потоси и е правен от диво агаве Салмияна крисапина, което се ходи и се бере високопланинско и не прави достатъчно сироп, а прави много зелена маса. Идеята при този мескал, за разлика от текилата, която пихме до преди малко, е, че след традиционното бране, оформяне на пините и пристъпването към печене, печенето става в кирпичени пещи, които са правени специално за изпичането. Тоест тук започва човешката намеса, така че зелената маса да даде достатъчно калорично, за да има максимално изгаряне на дивото агаве. По този начин, както при вината, какво имаме? Едно предаване на минералността, и което е много типично за това село, че мескалите стават минерални, кирпичено опушени. Заради тази фаза. Много пушек със сигурност. Много пушек. И извън това, тая минералност, аз се намирам като едно зряло овче сирене, пармезаненост дава. Една много така заформеност, много мазнота. Точно мазнота. Да. И много интересно, пак зеленчуко като... Много интересен вкус, който другаде няма къде да се срещнеш. Абсолютно. И това е заради зелеността на дивото агаве. След това какво имаме? Ферментация в дъбови отворени съдове, дестилация в много малки казани, т.е. това е едно от един мескал. По принцип селата, които са известни с правенето на мескал, те са много малки населени места, където хората се занимават от столетия само с правенето на собствения си мескал. И този е много, как да кажа, симптоматичен като стил.
в България е сравнително ефтин, защото мескалите са много скъпа напитка заради това, че се влага много ръчен труд в нея. Този мескал е под 50 лева на магазин, което е доста ефтино. Значи, аз лично бих съветвал, ако някой има интерес към алкохолните напитки, да го пробва. Дали се струва да купи цяла бутилка, не знам, но да го пробва се струва. Еми да, в Оскар Клуб може да дойде и да го опитам. И да кажем, което е много важно в момента. Как се казваше реакцията? Майярова. Тук мирише на препечена кора от примерно патладжан, чушки, печене на, нали, както казваме в... На тенеке? На тенеке или на туч. Така че това е една много интересна напитка, която носе и със силно завладява повече, отколкото вкусово доста се доближава до предната. Не, има едни съвсем допълнителни неща, които в предната текила ги нямаше. Те бяха убити от сладостта, според мен. Имаше ги, може би ако тръгнеш да ги търсиш, ще ги намериш, обаче там сладостта твърде много доминираше. Тук е интересна и тази финална нотка, която е доста така кисело по зеленчуковия начин, нали, както винаги се говори за една сочност, която те връща обратно към сочна вата. А всъщност във всички тези бивши испански колонии, нали, аз поне доколкото знам, няма исторически данни за дестилация преди испанците. Да. Тоест испанците са занесли това знание там и просто това е бил местният продукт, който така най-лесно, нали, тръстиката в повечето случаи, тук агаве, това е имало. Тоест не е имало традиция, ацтеките не са правили Значи те са правили едно нещо, което не дестилация, не, те са използвали една ферментирана напитка, която е някаква протобира, която използва слюнечен ензим, за да може да разгради. И грубо казано, това е май бил единственият алкохол, който са познавали южноамериканците. Аз знам, че са консумирали при жертвоприношения една зърнена суровина, от която са правили и някакъв тип напитки, но са правили типичен на вафла. Зърнената суровина се казва щир, която е много типична. Тя е като плева в България, но там е била. И са топили в кръвта, в топлата кръв на жертвата и са яли от нея. Това от хубавите истории, които разказваме. Абсолютно, за да видим тук малко водо да стане. Така. И от този щир те са правили също така бира и нещо изферментирало, което е също било виноподобна напитка, но това е стигнало като знание до нас. Сега дали испанците са закарали дестилацията като техника, испанците я познават, доколкото ние знаем от арабите. Така казват, но сега излиза нова теория, че нормандците, викингите, са онези, които са разпространили дестилационната технология 5 века, не, 11 век, 3-4 века преди тя да навлезе от алмохадите в Франция. Така че има сега нови такива нюанси върху история на дестилацията. Отиваме към една екзотична напитка от остров Хаити, за която Радо ще не я прочете как се казва. Клеран комюнал. Блен де 4 комюн. Това е... И l'union fait la force долу, съединението прави силата. Българи, ето. Една българо-френска... То l'union fait la force е във всички... Всяка европейска държава го има някъде в... Белгия е много разпространена. Гърция е... Има ли нужда да ги кажем кои са тези общини? Не. Има Кавайон, една, която е и в Южна Франция също има. Произвежда пъпеши, много известни. Това беше така леко... Калуинки от Кавайон. Мога ли да се... Разбира се. Значи те трябва да се побратимат с Хасковско. Кавайон до Кавайон, да. Кавайон е близо до Авина. Това е ром. Това е ром. Защото е фермерски ром, като в предните ни епизоди. Френски фермерски ром, т.е. произведен от сиропа на прясно добитата захарна тръстика и прясно пресована, който сироп след това е изферментирал и дестилиран в малки казани. Идеята за тая напитка е, че тя е доста бедна напитка. В Хаити хората си правят в комуните или в общностите или в общините, се събират, за да могат да си съберат реколтата от тръстика, която после в най-вероятно обща преса да си пресоват и в селски казан да се я дестилират по начин, който карва много опашка. Тоест, този ром ще бъде доста опашечен и тежък. Сега кажих само какво е опашка, защото... Нали... Опашка е тежката фракция, която ние наричаме парцуца при дестилация. Дайте да видим сега хубава какво френска става. дума е. Парцуца е хубаво. Парцуцас. Това нещо е, както каза Стефан, лъкочистител,
Благородно е, да. Има ацетон, има хартия. да. Хартия, както се казва. Но има и сладка така нотка на... По лицето на Стефан личи. Точно парцуца. Пластмасово. Абсолютна парцуца. Тук това е благородство. Това дядо ми ще го изсипи в реката без да се мисли. Може? Но пилотажа тук е, че е правено от тръстиката. А ти ще си човек. Да, за разлика от гроздовата парцуца, тук има захар, сладост. Най-вероятно допълнително добавяно. Не, нищо няма добавено допълнително. Това е една напитка, която набира скорост в Европа, произвежда се по няколко хиляди литра годишно. Като вече имаме и отлежели кларани. Или както Женерик наименованието на напитката е кларан. кларан. Както кашасата е бразилски ром, така хаитянския ром се казва кларан. Ясно. Ами аз няма да се включа в истерията по кларан, да ви кажа честно. Ще да продаваш отстрани, докато отмине. Интересен продукт. В смисъл, че аз се радвам, че го опитах. Не съм опитвал в интерес на истината. Да, всеки експириенс е окей, че си го получил, но... Малко на черен пипер ми бие, ама не знам дали това не е от комбинацията с предишното. Със сигурност е пикантно, със сигурност е зеленчуко, със сигурност е сладко, със сигурност е ацетоново, дигнало е яко летливи, докато ферментира. Радо каза пластмаса. Аз такива по-скоро също. Хартия, пластмаса, да. Това не е благородно според мен. Ами зависи. Бакелит сега. В крайна сметка това при една гроздова или плодова дестилация, то се правят всичко възможно да бъде избегнати тези неща. При една гроздова, да, но значи, той при едно сирене избягваш плесенясването, но пък има определени сирена, където е търсен ефект. Или пък за благородна плесен. при една бира избягваш бретономицис брюкселенсис, защото е вредител, обаче в Брюксел всяка една бира е спонтанно ферментирала с как да е с бретономицис? Как да е от Брюксел, иначе бирата. Така че това е... темата за бретономицис, аз там не мога... Но ти говориш за бретономициса като вредител по виното. Да. А ние говорим за бретономицис като присъстваш в виното. Значи според мен изяснихме защо нямаме такива различни напитки в България. Ние имаме супер изтънчен вкус. Не понасяме такива отвратителни неща. Говорихме миналия епизод за един от миналите епизоди за българското благородство, тук видяхме на непцето. Значи това всъщност с малки допълнения е много близо до най-гадната ракия, която махат в Врачанско, примерно, или навсякъде другаде. Технологично обаче това не е така, защото тук тези опашки, които се появяват в ракията, те размътват ракията. Тук говорим за един доста бистър дестилат. Тоест това е получено, когато опашката се е държала после като сърце, т.е. типично, умишлено, за да стане така. Извън това е извадено при над 40 градуса дестилация. Това, за което ти говориш, вкарва и оня тон, който ние го говорим за насъблекалне. Нали, като ходиш след физическо в мъжката съблекалне, всичките, особено 2-3 класа, ако играете добре, на какво мириш, нали? Това го няма. Мръсният тон го няма. Тук говорим за благородните, опашечни тонове без мръсотията. Той някакъв човек просто е седнал и си е казал, дай да направя някакво много гадно питие. Едни бедни хора в най-бедната държава на света си правят някакъв алкохол. Един хитър, вероятно французин, англичанин или холандец, в нашия случай италянец е попаднал на това и казал, сега ще изкараме бах ти пари, ти продай го на смотаните хипстери в Европа. И всъщност това е резултата. И ти викаш, аз не съм смотан хипстър. Няма го пие. Колко струва? Също 40 на лева. Според мен това е напитка, която е... Как да кажа, тя сама по себе си е доста интересна и различна. Различно от всичко, което сме пили. Заради тази сладка така, сладко-пикантна и гореща нотка, която остава в послевкуса си. За разлика от предната, която връщаш с една специфична киселинност, с една сочност, тук как седим на съвсем друг нюанс, нали, в сладост, в горещина, нали, стоплене. Нещо, което дядото на Стефан Гьонев със сигурност би казал, че е положително, щом те стопле ракията. Добре, другари, благодаря за този прекрасен епизод. Здраве! Здраве! Хипстър Юнайтед.